ето като днес си работиме, набързо да си преговориме кога точно се сменя се Intel-а на DSG кутиите, какво се случва, какви са нещата, защо изобщо стигаме до този сценарий. Гледайте, ще бъде интересно. Тук сме с едно DQ381, разгубили сме го, както виждаме мехатроника го няма, но какво всъщност правим и защо го няма мехатроника и кога се заменя нашия съединител. Знаеме, съединителите в повечето DSG-та са мокри, само в DQ200, 7 степен от DSG, имаме сух съединител. Махаме мехатроника и виждаме, ето тук, блокирани парченца от нашия съединител. Но какво се е случило с тази кутия, защо сме я разгубили? Нека видим каква е последователността и какво води до смяната на съединителя. Ето тук идваме и виждаме нашия мехатроник. С времето той спира да работи адекватно. Това не се усеща веднага от нас като потребители, като ползватели на автомобила. Съответно, нашия съединител играе като буферен елемент. Елемент, който обира всичките неспособности за добра смяна на предавките на нашия мехатроник. Конкретно при този мехатроник имаме два датчика за налягане. Съответно, те са отказали. Използвал е нашия мехатроник много дълго време съединителя като буферен елемент. В един момент връщаме се на кутията. Съединителя е започнал да се предава, съответно да се разпада. Дистрибутирайки маслото отделни парченца от него, съответно задръствайки още повече нашия мехатроник, и в един момент, когато вече положението е било критично, мехатроника вече не работи, съединителя не може да буферира, ние като ползвател на автомобила, като шофьор, започваме да усещаме тези неравномерни смени на предавките, или пък започваме да индексираме това, че няма определен брой четни или нечетни предавки и съответно виждаме проблем с кутията. Отиваме в сервиз и казваме: имаме проблем с кутията, какво трябва да се направи. Една зависимост при DSG кутиите: винаги когато има проблем с съединителя, задължително се търси проблем в мехатроника. Защо? Защото много често проблема на съединителя е вследствие на проблем с мехатроника. Често се заменя съединителя, на пръв поглед нещата изглеждат окей, по време на адаптациите всичко минава, клиента си взима автомобила и съответно много скоро се връща, че отново има проблем с кутията и почти нищо не се е променило. Защо? Защото проблема е в мехатроника. Така че, когато имаме проблем с мехатроника, задължително се заменя и съединител. Никога те не върват по-отделно, те са си комплект другарчета. Така че, ако спазвате тази максима, ще решавате проблемите от първия път. Ако не, ще се връщат автомобилите, ще отидат в друг сервиз, ще губите клиенти и така нататък. Защо? Защото просто има закономерност, над която нямате контрол и нещата са някакси елементарни, когато знаем принципа на работа на конкретните агрегати. Очаквайте скоро обучение за DQ381 в Дигиталната академия за механици. Ако все още не използвате този инструмент, вече сте назад, така че побързайте, вижте как може да станете част от Дигиталната академия за механици, как
хората, които се развиват, експертите в бранша, не само в България, но и в цяла Европа, използват инструмент, който ги поставя едни гърди пред всички останали. Много е лесно просто да имаш в задачата някой, който да те хване за ръка и да те преведе през нея, колкото и да знае всеки един от нас, колкото и да си мисли, че всичко му е ясно, особено за неща, които ти трябва ясна експертиза в конкретните марки и така нататък, доста често могат да се пропуснат някои неща, така че е хубаво да има някой, който да те хване за ръка и заедно да минете през задачата. Дигиталната академия за механици, курсовете вътре правят точно това нещо. Дали ще е Крис, дали ще е някой от екипа, съответно те хваща за ръка и преминавате заедно през конкретната задача, за да е в края си успешна. И някои колеги тук казват, да, да, Кристо, ама то някои неща ги има като безплатна информация в YouTube. Успех, ако се става най-добрия бегач в света, Юсин Болт, ако някой отиде при него и му каже, всъщност аз мога да стана по-добър бегач от тебе, защото разполагам с, нали,